4 пъти трябва. Да, бързо минавай. Взимаш топката, тръгвай на скорост. На скорост, сега. Отлично, бързо, стреляй. Силно. Бързо отваряй, бързо отваряй. Завърши бързо. Бързо от друга страна, бързо. 4 пъти трябва. Да, бързо минавай. Взимаш топката, тръгвай на скорост. На скорост, сега. Отлично, бързо, стреляй. Силно. Бързо отваряй, бързо отваряй. Завърши бързо. Бързо от друга страна, бързо. Айде бутния сега напред. Също, само че напред. Дай да видим. Пак отгоре. Отгоре буташ. Ето буташ. Супер. Следващото веднага преминаваме, гледай сега. Почваш дърпане, спиране. Давай път. 2 пъти. Не забравяй. Искам да си броиш. 1, 2, вътрешно. Ето виж. 1, 2, оп. 1, 2, оп. 1, 2. Виж аз как повтарям. Давай сам, искам да си повтаряш сам, да не бъркаш. Давай. Браво. 1, 2, 3, 4. Давай към мен. 5. Обръщай. Не, 3, давай. Обръщай веднага. Бързо, 4, не пускай. Обръщай. 5, давай. Оп, обърни. Ага, не, ти имаш един път, давай. Давай сега. Обърни. Бързо. Пасаме. Стреляй веднага. Давай бързо, няма гол. Бързо чувай втора топка. Няма гол. Тръгвай. Остро. Браво. Дай да лиши. Отлично. Супер. Давай. Браво. Дай. Браво. Дай бързо. Дигват остро. Браво. Браво. Давай. Бързо. Давай, стреляй силно. Стреляй. Отлично. Бързо, спринт. Бързо. Давай, почвай. Бързо. Дай.